Днес ще ви представим най-новия таблет на JALTEST, който е изключително удобен за работа и практичен. Целта на този таблет е да може да работите с софтуера на JALTEST при всякакви условия, също така да може да го правите достатъчно дълго, тъй като този модел разполага с две отделни батерии, които са заменими дори в режим на работа. Самият таблет разполага с писалка за повече удобство. Не, че не може да реагира на вашите пръсти, напротив, доста добре се справя. И по този начин ви спестява чуденето къде е писалката, когато не се налага да я ползвате. Също така производителят е предвидил и доста удобна дръжка за захват, когато работите с таблета изправен. Дръжката е изключително добре и стабилно изработена. Може да използвате таблета в доста сценарии или лесно да го пренасяте. Всички портове са защитени добре, с препълзващо се капаче, добре изолирано от влага и прах. Тук виждаме порта за слушалки, HDMI, USB 3.0 порта. От другата страна виждаме порта за LAN, както и USB-C порта. От другата страна може да открием стандартния USB порт, плюс място за SIM карта. Тоест вътре имаме 4G модем. Също така фронтална камера и скенер. Самата клавиатура е изключително приятна на пипане, удобна, ергономична, но гумирана и добре защитена от влага и прах. Самият корпус основно е изграден от доста специална пластмаса и също гумено уплътнение, което предпазва ръбовете и някои от по-важните елементи на самия таблет. Има възможност също и за прилагане към докинг станция. Самият таблет, освен с тъчскрин, естествено разполага и с Bluetooth, така че може да го свържете доста лесно и с вашия JALTEST при нужда от безжична връзка, която аз лично, честно казвам, предпочитам да е жична. Включването на захранването към самия таблет е по този начин, с този специализиран адаптер. Самото захранване също има собствено капаче. В случай на нужда, самият таблет разполага и с още един опционален порт за допълнителни модули. Както знаете, JALTEST може да работи освен на таблети, така и на лаптопи, които нямат и тъчскрин. Въпросът е само да го ползвате с операционна система на Windows. В този случай ние ще разгледаме малко повече от екстрите, които добавя към работата с JALTEST този техен таблет. Аз предпочитам лично пръстовата система и този таблет е изключително удобен за тази дейност. В случая в момента сме в симулационен режим и ще може да разгледаме на даден модел техническите данни. Това е неудобно, когато разполагаме с по-малък екран, особено когато разглеждаме специфичните технически данни на дадената машина. И сега идва момента, когато вие желаете да разполагате с малко повече място на екран, за да четете информацията, която JALTEST ви предоставя. А тя е доста. С помощта на този таблет вече нещата стават на друго ниво. И изключително удобно вече може да разглеждаме и техническата информация. В заключение може да кажем, че изборът на JALTEST в лицето на GETAC A140 е успешен, тъй като този таблет разполага с много добри параметри, прахоустойчив е, водоустойчив е, има издръжлива батерия и допълнително приятни опции, които могат да се използват по време на работа. Хареса ли видеото? Беше ужасно! Ужас ви казвам! Но както и да е, въпреки това вие може да поправите нещата, ако някой не говори в кадър. На JALTEST. Изчакайте малко само да си изкажа тъпоти. 5 минутки ми дайте, не 2 бе. Не се знае. Стана ли на 10 000-ния път? Сега вече не. Ми пречи да снимаме тук от половин час. За повече информация относно продуктите на JALTEST може да посетите нашия сайт. Тук може да откриете и повече подробности за всички видове модули на JALTEST, както за инструментите и най-вече на най-новото при нас Nord Bremse, което ще разгледаме скоро в отделен клип. Не пропускайте да погледнете и нашия прекрасен канал на Actuator Labs, който може да видите доста клипове, също тестове и разглеждания на продуктите в различни сценарии и ситуации.